Здравейте, уважаеми зрители на Алтернативата по TV1, TV+ и ETV. Ето с кого и за какво ще говорим в предаването днес. Станислав Балабанов от Има такъв народ. Ще приеме ли Слави поканата на Борисов за дебати пред публика? Майя Манолова от Изправи се мутри вън за конфликта с Румен Петков и проблемите на българите зад граница. Директорът на антикорупционния фонд Бойко Станкушев за реакцията на институциите на скандалните разкрития от новото разследване на фонда. Тези дни в предизборните си разходки без джипка Бойко Борисов шокиращо поиска среща пред публика с Слави Трифонов, за да се видело, чия управленска програма е по-добра на ГЕРБ или на партията Има такъв народ. Шокиращо, защото повече от десетилетие бившият премиер залагаше неизменно на безначално безкрайните монолози и избягваше старателно в публичните си изяви и най-мимолетната диалогична форма. Като изключим дебелашките лакърдии с строените за среща хора на някой селски площад. Как приемат това Борисово предизвикателство в Има такъв народ? Въпрос за начало за разговора ни с Станислав Балабанов. Колегата Станислав, репортер, водещ, сега и в качеството си на кандидат-депутат, водач на листата за Перник. Нали така, Станиславе? И за Пазарджик, благодаря за поканата. И за здравейте. Пазарджик. И аз благодаря, че откликна. Говорим си на ти, защото сме колеги и се знаем още от BTV. Ами, как наистина приемате това предизвикателство? Изведнъж на Бойко Борисов му се заискаха публични дебати с Слави Трифонов точно. Не бих казал предизвикателство, защото по-скоро поведението на обикновения гражданин от Банкя е абсурдно в последно време, тъй като този човек по-скоро според мен, лично за мен, има психически проблеми. Тъй като на последните места, на които всички го виждаме, основно във Фейсбук, той се държи крайно неадекватно, коментирайки абсурдни неща, свързани с това, че през последните 10 години е построил над 500 милиарда километра магистрали. Да, малко по-късно в предаването ще видим това култово негово изявление. Да, че е помагал на бизнеса, въобще, че е контролирал пандемията, като че ли той е единствения на цялото земно кълбо човек, който знае как да контролира кризата с коронавируса. Въобще, този човек има според мен лични проблеми и поради факта, че се превърна за мен в политически труп, се държи по този безисходен начин, би го нарекал. Затова са абсурдни неговите покани. Ние не гледаме сериозно на това, защото той, имам чувството, че вече няма верен ход в политиката, тъй като за всички нас стана ясно, че тези хора са вече в историята, а и да сядаш на една маса с хора, които по-скоро трябва да носят наказателна отговорност, отколкото обществена, не е сериозно от наша страна. А пък може би се е направил на такъв голям юнак, защото е бил наясно, че просто няма как тази покана да бъде приета. След историята на неговото управление, на отношенията... Ами по-скоро те действат, да ти кажа, че си говорим на ти, те действат провокативно, ефтино и провокативно чрез социалните мрежи. Повечето хора, които всъщност са посочени с пръст напоследък по закона Магнитски, се държат по този начин. И Васил Бошков от няколко дни отново използва публичното пространство с някакви странни постове и Борисов през неговия Фейсбук. Въобще те използват ефтина пиар. Борисов не е посочен поименно, прозира един профил, наподобяваш много негови. И за теб, и за нас, и за по-голямата част от българското общество е ясно кой е този настоящ политически лидер. Американците и въобще позицията на американското посолство по този казус е дипломатическа. Нормално е да се държат така, но за всички става ясно косвено кой е човека. Да не говорим, че това, в което са уличени и другите там, поименно изброените, е ставало тъкмо в годините на управлението на Борисов. И си представи как ще изглежда един дебат в ефир. Какво ще предложат? Какво ще ни кажат? Че са спасили България от кризата с коронавируса, че са инвестирали в България и в икономиката ни средства, че всички хора могат свободно да се развиват, че има работа за младите хора в България и перспективи, че пенсиите на пенсионерите са достатъчно високи или че са построили качествени магистрали. Как ще изглежда един такъв дебат? Аз, доколкото разбирам, той по-скоро би трябвало да е насочен към бъдещето, да ориентирам към бъдещето, защото трябвало да се сравняват и да се обсъждат партийните програми. Бъдещето на този човек е на друго място. Той трябва да си понесе
наказателната отговорност за действията, защото той достатъчно направи през тези 12 години, за да е на друго място. Там при Байставри, там е неговото място, за съжаление. Сега, напоследък, социологическите агенции дават почти изравняване на резултатите между ГЕРБ, които парадоксално продължават да водят според тези проучвания, и вашата партия. Напълно реално е вечерта, при вечер на 11 юли, вие да се озовете там първи отгоре в класацията, изборната, след изборната вече. Как бихте усетили това като една тежка отговорност или като повод за тежък купон, в смисъл дружина, вижте докъде я докарахме, завладяхме държавата, държавата е вече наша, ние управляваме? Никога не сме разсъждали по този начин. Ние винаги сме подхождали отговорно във всичко, което сме правили, защото се познаваме с теб от толкова много време. Ти си следяла нашата работа чисто и в журналистическа гледна точка и от телевизионна, как сме действали като екип в телевизията и как сме действали като общественици по отношение на редица каузи в годините. Това, с което сме се захващали, сме гледали да го доведем до логичния му завършик и край, и той да е успешен. Така че мисля, че пътя, който поехме още след опита за реализиране на националния референдум през 2016 година, ще се опитаме да го доведем до логичния му успешен край, защото опитахме се по всевъзможен начин отвън да успеем. Спазвали сме абсолютно всички законови правила през цялото това време. Действахме по закон до последно, но за всички стана ясно, че отвън не става. Затова решихме да се опитаме да го направим отвътре, затова и създадахме този политически проект, защото в противен случай да кажеш на 2 милиона и половина българи, би нищо не стана, съжалявам, извинявайте, ще продължим да ви разказваме интересни истории от екрана. Не е логично. Затова го направих. Много ми е любопитно това. В скоби един въпрос. Как ще успеете да съчетавате тежката телевизионна работа, която се поема от едно ядро хора от вашия екип, и много сериозната и отговорна, и също така тежка и изтощаваща депутатска работа и изобщо властовото участие, което се очертава за вас? Ами с определената мотивация и с убедеността в свободата, която притежаваме, защото първо ние сме свободни хора, а второ това, което правим в момента като журналисти, не е задължение да ходиш на работа от 9 сутринта до 5 и да се чувстваш задължен. Това го правим от удоволствие, ние изпитваме, ние обичаме работата си. Да, журналистическата работа не е била чиновническа работа. Разбира се, и вероятно ще продължим да я съчетаваме. Разбира се, това пък, което трябва да свършим в бъдещото народно събрание, наистина отговорно, и ще гледаме ще се опитваме колкото е по възможности да ги съчетаваме. Един от най-сериозните упреци към вас, една от най-сериозните критики е, че всъщност вие не разполагате с капацитет така, че да осигурите на държавата качествено управление. Че нямате достатъчно професионален потенциал от професионалисти, с които да участвате в съставянето на едно правителство, дали само ваше партийно или коалиционно, с другите партии, обозначавани като партии на протест. Тук мога да кажа, че след като имах възможността да бъда част от, макар и краткия 45-ти парламент, трябва да ти кажа, че доста гордо стоим изправени на фона на всички тези останали политически формации с техния капацитет и кадри. В началото всички казваха, че за челгарите няма място в политиката. За Слави Трифонов той е шоумен, той не може да се занимава с политика. В крайна сметка ние вървим по този път от доста време и ние от доста години се готвим за този ход, между другото, и фактите са такива, и те са публични. Ние създадахме тази политическа платформа и дадахме възможността, и по телевизията ги излъчвахме на млади хора, които се прибраха, между другото, от чужбина, завършили престижни университети, реализирали се на световния пазар. Имате ли такива хора в листите? Защото не съм ги проучвала в детайли, пък и да ги проуча, едва ли ще разпознае кой какъв не е само, и откъде е дошъл. Не само в листите, а имаме чисто на експертно ниво хора, които подготвиха програмите ни за политическата ни платформа, тъй като те са и публични, те са качени на нашия интернет сайт на партията. Всеки, който има желание да се запознае по ресори с нашата програма, може спокойно да влезе и да я види. Ние, между другото, бяхме първата политическа партия, която излезе с програма. Показахме всъщност и лицата публично. И тогава всички, това беше, може би, удар с паренчук. Те не бяха готови за такова нещо. Те подсиняваха до края. Тук е някакви сценаристи и шоумени ще влиза да управлява държавата. Не, ние имаме конкретни експерти по ресори, хора достатъчно
образовани и готови да помогнат, защото тези хора си оставиха собствения бизнес, собствената работа, за да свършат работа в полза на обществото. Аз познавам неколцина от тях и това действително са едни завършени и последователни през годините професионалисти, но дано и другите да са такива, които не ги познаваме. Такъв е смисълът всъщност, когато ти отиваш в наистина в важна държавна институция. Влизаш за да свършиш конкретна работа. Не влизаш за да се облагодетелстваш, както имаше хора, които аз лично ги се срещах с тях в парламента. Те са от 20 години там. Да не ги цитирам с имена, ти ги познаваш прекалено добре. Те са там, защото им харесва да ги карат служебни коли на НСО, да ги охраняват, да получават държавни заплати и пари, да участват в търговия с власт и с влияние. Харесва им този модел на управление. Да, жалост, политиката беше най-успешният бизнес в България. Ние за първи път се опитахме да обърнем нещата, да създадем платформа и да я дадем на хора, които наистина ще свършат работа. Между другото, за това според мен е правилен хода на Слави Трифонов, който направи сега. Той продължава да бъде морален гарант за всички нас, но е важно конкретните хора да влязат и да свършат наистина работа. Той участва ли пълноценно в кампанията? Видяхме тая среща в Пловдив с студентите, където като че ли охраната беше малко в повече. Там имаше полиция, жандармени, джипове. Това послужи там за язвителни коментари и някакви спекулации. Ами да ти кажа, четох в медиите за това, че ходи с черни джипове, че ходи с охрана. Разликата, във всеки случай, обаче, тия джипове са си негови. Нали? Точно това иска да ти кажа. Разликата между него и Борисов, че той е достатъчно успял човек в частния си сектор и частния бизнес, за да си позволи да ходи с джипове. Докато Бойко Борисов използва нашите пари като данъкоплатци, за да ходи с джипката, на която на задната седалка води придворната севда. Това е разликата. Така че Слави Трифонов може да избере да ходи с клуб си поиска, защото той е човек в частния сектор, човек, който се е плащал данъците и бизнеса му е публичен от над 20 години. Много ми е интересно как Борисов ще докаже капиталите си в момента, особено когато се появи този въпросен закон Магницки. Дали Борисов и хората, които са публично вече са посочени с имената по този закон, могат да си поръчат дори онлайн пица да си поръчат? Дали ще може ако да се съди по неговите данъчни декларации, те не са кой знае колко тези капитали, но в същото време вървят всякакви градски легенди за милиарди там натрупани в някакви задгранични сметки. И свободните журналисти, които си плащат цената за тази свобода, отдавна разкриват, може би, с какви капитали разполага. Проблема му е, че вече няма как да ги харчи, защото е достатъчно натиснат във ъгъла и той започва по този начин да допуска грешки. Добре, Слави, освен морален гарант, стояш зад всички вас, ще има ли някакво все пак по-видимо, по-така активно участие в политиката? Той намекна, че и от друга институция би могъл да управлява. Започнаха гадания, коя би била тази друга институция. Всъщност това, така негово периферно в случая присъствие, помага ли ви или обратно смятате, че по някакъв начин така отнема от енергията и от той бъдещите винаги, гласове? Той винаги е бил част от този отбор, бил е гарант за този отбор и ще продължи да бъде такъв. Българина винаги е смятал, изчитал и се е надявал на следващия месия. Така беше от времето още на Иван Костов, ако си спомняш. После беше царя. После царя да дойде неговия шофьор. Може би той ще направи. Тук логиката е... Но сега наистина... при вашата промоция го има. Той момент също. Той е много изявен. Лидерския момент търсим го има, спасителя. Но има огромната разлика, когато лидера не иска да използва властта като самоцел, да даде платформата на хора, които наистина могат да помогнат и наистина могат да променят много неща. Защото Слави Трифонов, ако беше амбициран за власт, ще да изглежда по съвсем различен начин. Но да, той е амбициран просто да се умеем всички като отбор, да се опитаме да променим модела, защото българина е свикнал да живее в последните години основно в страх и да няма доверие в институциите, да няма доверие в парламента, с наведена глава да ходи и да си казва, ами, дано за нас не стана, за децата ни дано да се оправят нещата. Непрекъснато вървят спекулации и подозрения, че има някакви тайни, задкулисни преговори, че в бъдеще пак ще се управлява евентуално с, да кажем, политическите крила на задкулисието представени, да кажем, от ДПС или части от БСП. Дайте да ги кажем публично, защото това се говореше от много време. Дали ние сме били проект на Ахмед Доган,
дали работим с парите на Делян Пеевски, дали някъде там скришно извън обществото продължава да бъде приятел и с Бойко Борисов. Всъщност истината е съвсем различна. Зад гърба са ни към момента над 500 000 българи, които ни дадаха възможността да бъдем втора политическа сила. Сега на 11 юли ще видим какво ще прецени суверена. Това са хората, които са зад гърба ни. Българския избирател и българския суверен. Преди две седмици госпожа Мика Зайкова беше в това студио, тази забележителна жена. И тя беше категорична, че този път трябва да се опитате да направите правителство. Сега според конфигурацията, която ще се получи, дали вие сами, дали с другите две партии на протеста, ти подкрепяш ли една такава позиция? Трябва ли да се направи едно такова правителство? И ако се окаже, че то е правителство на мнозинството, ще пристъпите ли да го правите? Изключително важно е за нас, по принцип и за демокрацията в този сублимен момент, да се надяваме да получим първо стабилен парламент, оттам нататък да видим дали ще има стабилно правителство. Но резултатите са изключително важни, защото вие видяхте в краткосрочен 45-ти парламент, че с 51 човека в Народното събрание почти нищо не можеше да се случи, защото статуквото, когато му изнасяше, се обединяваше срещу нас. Излизаше, проваляше пленарния ден, когато му беше угодно, подкрепеше субсидията чисто популистски. После в момента, в който тя трябваше да бъде превърната в закон, т.е. да стане един лев, просто половината депутати от ГЕРБ умишлено не гласуваха, за да не стигнат гласове. Голям и с 50 души, колкото и да искаш да направиш нещо значимо, не ти го позволя. Така че наистина е много важно на 12 юли да се събудим с реалните резултати, за да видите какво ще направим. При всички положения ще постъпим достойно и морално. Това с трябва другите, да бъдете убедени. Другите ще преминете ли тая лелея на мечта на квота от 121 депутати? И имате ли, въпреки този напрегнат график предизборен, веднага след тебе тук трябва да седна госпожа Майя Манолова, имате ли някаква комуникация с тях сега или просто всички сте се впуснали в вихрушката на кампанията? Ние имаме нормална комуникация с партиите, които бяха извън този парламент, по-скоро партиите от протеста. Винаги сме имали една нормална комуникация. Така беше и в 45-тия парламент, но едно е ясно. С партиите от статуквото разговори няма да водим по никакъв повод, нито с ГЕРБ, нито с БСП, нито с ДПС, защото БСП си е част от статуквото и те го доказаха, особено в последните години, с редица решение. Корнелия Нинова да излиза и да казва, че тя била от първия ден сред протестиращите ми. Корнелия Нинова беше в основата на проваления референдум и на това субсидията. Явно да много не вярват, ако се съди по резултатите им, последен е много уличен, така и закачлив до някъде въпрос. Ако това се очертава като реална перспектива, утре влезете във властта, законодателната, изпълнителната и гражданите, народа, в един момент са недоволни от вашето управление, излязат на площада, ще си готов ли да изоставиш депутатската банка и с микрофона да отидеш там при тях на площада? Аз съм готов да нося отговорност за действията си и съм готов да си понеса тази отговорност, ако не се справя. Това всъщност е достойното и морално поведение на един човек, който винаги е излизал с лицето си и винаги е гледал хората в лицето. Даже сега след вашето предаване отивам в Перник да се видя с хората на центъра напълно свободен, без ограничение да отговарям на въпроси и да чуя проблемите им. Така че всеки един от нас ще си носи отговорността. Затова сме се захванали. В противен случай нямаше да се хващаме с това. Благодаря, Станислава. Една добър път към Перник. Пускам те, за да не закъснеш за събитието там.